група. И от малкия уикенд. Нещо друго. Да, значи аз олицетворявам цялата седмица. Аз съм малкия уикенд. И това малкия уикенд до мен. Еми хубава седмица, виж какъв успешен уикенд. Да, започнем с тежък понеделник. Цяла седмица мъка. Малкия уикенд. Да, нали, това ви задето питали, кой ден сме днес, къде понеделник? Край няма тая седмица. И малкия уикенд. И малкия уикенд. Чудни се. Чудни, каза ви го как ядел, гледайте. Еми да. Може ли малко да ми направите тук местенце, така? Да си поговоря, кога друг път си поговоря на едно с Дуа Липа и Майкъл Джексън? Няма как. Това е уникално, което се случва. Влади, аз съм... Дуа Липа, се някаква възможност имаш. С Майкъл Джексън мисля, че си изпусна времето, да. Аз освен ако не повярваме някои конспирации, че все още е жив някъде на някой остров. Аз отново съм обаче озадачена от грима, който Влади ти имаш за образа на Майкъл Джексън. Кажи ми този дос как го докарахте, защото аз знам колко дам на брой по принцип пластични операции има Майкъл Джексън, ти го правиш само с грим. Аз съм тренирал гримиране дълги години в Барселона. Бил съм главен гримьор на футболния отбор. И затова много бързо и лесно се получиха нещата. Да, да. А там ти имат много нужда от грим. Имат. Всичко в гримирал ли си, като играл за Барселона? Не, аз съм много малък. Той като играл в Барселона, аз съм бил още на А и Б в грим. Не, аз си мислих, че от малък си почнал да гримираш, защото нали после се прибрал, станал си актьор. Да, да, аз тогава също занимавах с гримиране, само че не бях на това ниво, защото Барселона все пак е световно известен клуб. Така. Бях в Пловдив там, в околията. Гримирах за сватби и за такива неща, за абитуриентски балове. Съм те да си беше дошъл и до Перник, там знаеш забава ми, търсих гримьор. Не, не си ми се обадил, иначе аз... Не съм знаел, че се занимаваш с грим. Иво, за Барселона говорихме, ти сега беше в Мадрид. Да, аз бях в Мадрид, поздрави на всички мои приятели от Мадрид. Имахме на представлението спанах с картофи, много беше хубаво. Забавлявах си хората, пълна зала, голям кеф, посетихме някои други магазини там. Какво си купи? Парфюм. Гащче. Гащче. Си, които си? Лачани. Лачани. BDSM. Добре, ти кажи нещо, как там е българската публика? Гледай сега, говори сериозно, въпреки облеклото ти, което не предизвиква разговор. Българската публика там е така като мене. Освободена. Носталгична. Що носталгична е? Наистина ли това ти дойде от всичко, което ме видя и каза носталгия? Е така като ме гледаш и те фаща една носталгия. Ма да, от едно време. Садомазо неща се случваха, ама вече няма. Носталгия от едно време. Какви садомазо неща се случваха едно време, а сега? Каква носталгия. Я ни разкажи малко ти за твоето минало. Аз моето минало, какво да ви кажа, беше в Перник, то още си е там, то е моето минало, бъдеще и настояще е преплетено три в едно. Да. И така и тогава си бях кротко момиче и сега съм си такава и вече така, кротка жена. Камерата да продължава да се отдалечава и някакси да приключим. Да приключим това интервю. Еми момчета, аз ви пожелавам късмет, чакайте тук да видя. Кой аз ли? Да, винаги ви гледам. Сега. Да. Край. Господин менторе, тук виждате, получавам вече заплахи. Моля ви, вземете някакво отношение, вие като от минало годишен. Какви заплахи? Ами ако не гледам, край. Ако не гледаш, какво? Ами край. Капките, ако не гледаш. Да. Еми край. Ако не гледаш капките, край. Тях двамата само, не си. А тях ако не гледаш. Еми ще трябва да ги гледаш. Ма те си загледане, гледай какво става. Как ще спуснеш? Мистер Мач Бедър. Не, това не е за изпускане, аз не знам. Кой би го изпускал? Кой бяга от хубавото? Кой бяга от хубавото? Никой. От хубавото, кой бяга? Иво, моля те, стани! Моля те! Ето тук е лай. Искам само да кажеш, колко от твоите приятели и роднини дойдоха да те гледат като Елвис Пресли? Никой. Колко са тази вечер тук да те гледат като Дуа Липа? Всички. Отговорите и въпросите оставям на вас.